Тук влязохме в София. Сега ще ви покажа момчето, с което пътувах. Това е Ники. Коста. Отипично. Може да сте го гледали. Коста е Ники. Сте ме гледали. Добре, ти. Орхан Мурат, така, ще ги. Ужас. Не спира да пусна капазицата на Орхан Мурат. Какво е на момчето? Ако гледаш това клипче, брат. Брата не се сърди. Ще се видим. Сега ще дадат минус на клипа, да ги да. Здравейте, хора! Преди малко пристигнахме и се настанихме в Сапарева баня, където ще останем. Утре ще се качим на езерата. Мястото е доста красиво. Сега ще ви покажа и стаята. Гледката е наистина уникална. Ето това е гледката. Доста е красиво. Това е стаята, едното легло и другото. Доста е свежа стаичката. Така, както казах, сега се настанихме, ще отидем да хапнем. Ще си починем, вечерта може да излезем да се разходим някъде. Тук и Сапарева баня, доста е красиво. И вече утре се качваме на езерата, откъдето ще направя доста готини кадри. И така ще се видим малко по-късно. Иво! Не се возете при него! Не се возете при него! Ана ще умре! Ти един трип ти прави! Слушай сега! Колко ти тежи кола! В момента пазарим храна за утре. Купихме доста неща. Взели сме хляб, някаква шунка. Чакай много бързаш! Шунка, банани, кисело мляко. Yeah. Peace. Бързи яростни. Час 9. Радо се рви за хляб. Пак ли? Много готино. Правим си снимки в Lidl. Продуктово позициониране. Никой то страйпът. Не точно мой, но да. Приятно. Те са много разсигурни. Yeah. Караба я бързо. Защо се прибрахме обратно в апартамента? В Сапарева баня сега ще хапнем, след това направо си лягаме, защото всички сме много изморени и трябва да бъдем заредени за утре, за Рилските езера. Така че ще се видим направо утре. Здравейте, хора, вече сме на лифта, изкачваме се към езерата. Радко, как си? Добре съм. Чувства се добре. Там са Ана и Ана и Иво. Време да слизаме. Слязохме от лифта. Готови сме за вървене. Мен лично малко ме болят пръстите. Не знам как ще се справя, но се надявам да нямам проблеми. Ще си почивам, ако трябва малко повече. Защото наистина усещам някаква много гадна болка в пръстите. Вчера ме болеше само един прасец, но днес ме болят и двата, което наистина е много кофти, но мисля, че всичко ще бъде наред.
малък инцидент. Паднах. Можете да видите. Ето тук имам рана, която суперно ме боли носа в момента. Паднах, понеже отидахме да се снимаме на една скала още на първото езеро. И не изчаках. Трябваше да изчакам някой да ми подаде ръка, понеже не прецених, че няма да се справя с скока, който направих преди да падна. Общо взето беше ужасно. Помислих си, че ще умра. В смисъл, без майтап. Понеже паднах на надолнище и си сложих кръка на грешното място и реално аз скочих. Не трябваше да скоча и при отскока направо се забих долу и счупих си камерата. В момента снимам с камерата на Радостин, другата му камера. Той ми я даде. И искам да кажа просто, че съм благодарна на Господ най-вече за това, че се разминах просто с един нос и една камера, понеже наистина можеше да умра. И това наистина доста ми повлия в момента. Бе, спирам да плача. Просто искам да кажа на всички, които се качват дори не на Рилските езера, някакви по-стръмни места, наистина внимавайте, понеже живота наистина е много кратък, смисъл. Буквално за една минута невнимание и каква минута, една секунда невнимание може да умреш. И наистина това нещо вече го разбрах и ще бъда наистина доста по-внимателна за бъдеще. Сигурно нищо не ми се разбира в момента. Това исках да кажа. Сега продължаваме вече към езерата. Просто спряхме малко да си починем. Другите са ето там. Може да ги видите. Хапват. Аз просто се отделих. Исках да споделя това нещо. И така, сега продължаваме. И ще се видим малко по-горе. Хващаме! Едва ме държа тази камера. Така. Хванахме си джип долу. Тъй като за лифт трябваше чакаме сигурно 2 часа. Мокри сме, тук ще вятър горе и преценихме, че е по-добре. Да. Схванем джип. Разклати ми се, живота ми се разклати. А пък твой днес не знам. Твоя. Това беше нещо. Здравейте, вече сме в апартамента, прибрахме се, изкъпахме се, оправихме се. Сега ще излизаме да хапнем, ще намерим някоя аптека да минем, че добре си взем нещо да пием, понеже ни заваля дъжда, не снимах, то никой от нас не снима, понеже ни запука адския дъжд. След което, както видяхте, се качихме с джип, понеже имаше много дълга опашка на лифта и не щяхме се разболеем буквално. Само час и половина трябваше да чакаме сигурно на лифта. И пък и беше доста забавно с джипа, в крайна сметка. Беше добър завършек. Приключвам видеото до тук. Надявам се клипът да ви е бил
полезен по някакъв начин. Да ви е накарал да се замислите, също така да ви е бил интересен. И ще се видим в следващия клип. Чао!